Днес ви показвам къща в Бояна от 380 квадратни метра за 835 000 евро. От нашият вход влизаме и ни посреща този огромен хол с кухненски бокс, който хол е 74 квадратни метра. Ето там трябва да ви седи кухнята, тук може да си сложите остров и от тук излизаме към нашия двор с веранда. Верандата е около 24 квадрата, дворът е 100 квадратни метра и това там е границата с природен парк Витоша. Погледнете за какво спокойствие и гледка става дума. От тук продължаваме наобратно, където сега ще се качим на този втори етаж, за да видите горе какво има. Качваме се на нашия втори етаж, където са всички спални и под 15 квадратни метра спалня няма. Това тук е мастер бедрума. Защо е мастер бедрум? Защото има собствена баня столетна. Погледнете за каква баня столетна говорим. Това е вашият собствен дрешник, който е 13 квадратни метра. И ето това е вашата спалня. От мастер бедрума директно отсреща е втората спалня. Точно до нея е третата спалня. Това тук е баня столетна, която обслужва тези две спални и мокро помещение. Долу за жалост няма как да слезем, за да ви покажа, защото ни спряха тока, но имаме една стая, която става за фитнес, сервизно помещение и баня столетна. Ако искате да видите тази къща на живо, просто ми пишете.